Здравейте! Аз съм адвокат Росица Кавазова и днес ще говорим за една скрита опасност, а именно задържана стока на митница с забранени вещества. Често получавам запитвания, пратката ми от САЩ и съдържа спортни добавки, същата е задържана за експертиза, какво да правя? Какво се случва всъщност на митницата? Процедурата е много бърза. Митническа проверка, положителен полеви тест и незабавно уведомяване на прокуратурата. Това вече не е административно нарушение, а досъдебно производство за контрабанда на наркотици. Списъкът на забранените вещества в България често е по-рестриктивен от този в САЩ. Веществата, които се продават свободно в американските аптеки, като например определени съставки в продукти за отслабване, сънотворни или други медикаменти, у нас могат да бъдат квалифицирани като високорискови наркотични вещества. Какво следва за получателя на пратката? Призоваване за разпит. Най-често ще получите призовка да се явите в качеството на свидетел или направо за обвиняем. В някои от случаите може да има претърсване или изземване. Потърсете адвокатска помощ за определяне и осъществяване на правна помощ и защита. Вие бяхте с адвокатска кантора Кавазова.